така банда тръгваме към село Съединение на гостя на Чичо Митко. От Тутракан тръгваме с Краси с Вихра, е там напред са. Малко се забавихме бензиностанцията. По пътя ще вземем още един приятел. И може би по пътя се срещам с групата от Русе, ако не на място се срещам с другите. Ако сте гледали предното клипче от миналата година, знаете, че ще бъде страхотно, много добра компания се събере, голям кефчене. За разлика от миналата година, тази поне за сега е слънчево. Да се надявам, че няма да навали дъжда. Но пък съм си взимал дъждобрана с мене. Той вече винаги се стои на мотора всъщност. Outfit-а ви днеска, или облеклото на български казано, лятното якен цайкан. Лебая топличко. Едни дънки, Кризър мисля, че бяха. Съвсем случайно ги намерих на пазара в Кубрат. Буквално нови за 30 лева. Страшна оферта. Днеска ми е първото каране с тях. Край на видеото ще дам отзиви по мнението. За момента ми е малко странно, но така. И така, банда, до след малко. Сега да снимаме малко кубратското дефиле. Малко завойчета тук. Месец и нещо бях си ударил ръката дясната, още ма наболява мамка му. Да, бях се замислил дали не съм пукнал някой кост нещо. Сега добре. Някой друг пръст ми поизтръпа лекичко, ама да го правим. Сега само да кажа, миналата седмица бяхме в Сърбия, ще видите видеята. Там такива прекрасни пътища имат, завойчета, кеф. Като природа, като терен. При нас е същото, но асфалта не е отвратителен. Просто отвратителен. А там е страхотно. Може би един-два участъка по няколко километра, разбирайте, 3-4-5 км не бяха кой знае какво, в смисъл бяха малко по-лоши, но като цяло пътищата са им в пъти по-добре, ама в пъти. Как си ударих гущерчето. Как си дърко на убиеца. Ти трябва да му го кажа. Дъпчица. Който е от нашия район тук, Тутракан, Русе, Силистра е малко далечко идва, но ако някой иска да се научи да кара по завои, този маршрут е много хубав. Има и трафик, разбира се, но то къде няма трафик. Много хубав път да се научи да караш в завои. Но нали е хубаво, поне малко от малко да можеш да караш. Все пак, както казах, има и трафик.
не се правят предпоставки за ПТП-та. Така. Още малко завой. Продължавам да се правя пуканки в гарденето. Почнах да му свиквам на това. Началото много ме дразнеше. Сега като че ли свикнах. И бих казал, че още ми прави някакъв кеф. Но поне свикнах. Относно екипа, който карам в момента, дънките, може би една идея не ми е готино, защото съм с колан, може би трябваше да сложа тиранки само. С колан съм и точно малко ми плюва колана. Вярно, отслабнах, ама още имам шкембенци и не е готино на коланчето. Но не се разсеяваме с глупости, ето и хубав завой. Последното още един хубав завой. Да, изтормозя будка на 6-та. Тигрицата е изтормозена. Накарахме малко да се сърди, да ръмжи сърдито. Гадни тук точно завоя. Да отиваме на гости на Чичо Митко в село Съединение. Миналата година бяхме така по-малък състав. Там много си говорихме с него. Идеята му е тази местност там, където е той, неговия имот, да го направи мотокемп. За разлика от мотокемпа в Идилево, Чичо Митко да предостави да има и кухня, който това се занимава. Има си заведение, с което обикаля комод съборите, може да го видите. Ще направи бани, тоалетни. Местността е много хубаво, приятно, поддържано. Така не, сега ще видим. Каза, че е понаправил някои неща. Има още много да прави, но е накъсан. Много иска да го направи. Много обича моторите и мотористите, много голям приятел. Така не, ще видите. Пак малко красотички. Между другото, в Сърбия такива шубраци не видях по пътищата. Беше окусено, видимо навсякъде. Имаше видимо след всеки завой. По-добре бях. Между другото, пак ми се хори.
И групата, която бяхме за Сърбия, беше топ. Изкарахме се много добре. Похапнахме си и то доста се похапнахме. Се заканя долу да спра тези пещери. Вече я гледам пещерите. Тя се кача при вихра на гости. С това якенце, въпреки че е топло, бих казал, че ми е леко хладно. Така, банда, справя своя термопанел, защото това яке е твърде лятно, още не става хладно. Има 50-60 км. Гледаме другите да продължат напред. Трябва малко отвър да гледат стигна. Така напред сега, виждаме ги. Къде са отпред. Всичко е точно. Предния път е тук плюща дъжд. Ма яко дъжд. Не беше му наплющяло. Малко не закотна тук. Ще влезе няма. Правя дръпна напред, за да нямам след момчетата. Взехме и пешо. Силно казвам за малко, по-скоро ще се вратим по пътя. Той очакваше да спрем. Красо каза Юруш. Аз също очаквах да спрем, да мога да се обликая. Наместим се, събрахме се.
обичам. Не е красивичко така. Определено тук е по-хладно. Така, пускам си радио. Якото българско онлайн радио. Трябва ли не трябва, ще го кажа, Бетрок радио. Много обичайно си го слушам, докато карам. Да снимам и така малко лунни пейзажи. Направо е ужас. И да чуем малко чопарски звук. Пешо генерацията топ. Значи някой ден ще купя чопорче само заради звука, човек. Много ма кефи. Право е... Готин. Малко по-нататък. Ще вземем чопър. Много готин, просто е... Супер. И така, скъпи приятели, влизаме в село Съединение и отиваме на гости на Чичо Митко. Нямам търпение да ги видя. Давно не съм го виждал. Много топли хора. Сега ще видите. Просто са страхотни. Предния път е тук, като наплюща дъжда. Бях спрели да видим къде отиваме. И викам на Митко, ти включи ли с подгрева? Той, миля, забравя, че има подгрев на ръкофатките, умрял с тук. Търкелчета горе. Малко възгъл тук. Така, и бехме надесно. Мотопарти. Табела, мотопарти. Топ. Се развихрило някакво стърдилство. И така, отиваме на гости на Чичо Митко, пристигаме мотопартито, табелата. Топ. Много готино. Мотопарти! Колегата. Да видим сега. Кой е първи тука? Горче най-вероятно е вече тука.
Да видим има ли някой друг преди нас. Горчо не говорим. Той си е тука. Има и други колеги тука. Ето го и Чичо Митко. Сериозните? Добре дошъл, братле. Здрасти! Ей, те задни се чупят на тези мотори, бе, мамка им. Але, майка ти! Давай, готов. Давай, бутай. Ще можем да не свечи на бутон още малко. Давай. Айде, готов. Тя се дръпна. И така, вече сме при Чичо Митко, опънахме палатките. Туалетни, ето е полянката на бъдещия мотокемп. Място за палатки, огнището, уникално. Ще ви го покажа. Направено сериозно, както се му е реда. Огнище, дървенцата. Страхотно. Ето общи идват общи приятели. Варна. Страхотно. Има място и за деца. Добър ден! Здравейте! Така се случват чудесата. Така, първият път валя дъжд, този път вече няма дъжд. Всяка ден да въртим ребрата. Ох, тука. Да. Чудесата се получават и тука. Рибките тука? Открили тя на сянка. Най-красивата? Децата. Там фърлих палатката долу. Ето ги най-сериозните. На здраве! Здрасти, братле! Здрасти! Ние готови ще ходим при вас. Най-сериозният организатор. Здрасти! Ето. Да се снимаме, да се видим, за спомени. Има ли те ние? Да. Клиента има ли? Има? Верно, виж, що се вижда тук, бе. Телевизор? Телевизор има, гледай ти да видиш. Сега да снимаме още двама триумфаджии. С най-хубавите мотори сме тук. Сектата на Триумф да се съберем. Полека. Круме голямо плюскане. Здрасти. Добре дошли. Мерси. Как сме? Здрасти, аз съм Крум, приятел. Палатко е лагер тук.
Значи такова безобразие е било ли? Идва ти в една палатка се опънти. Здравей, здрасти, няма враче. Това снимаш сега. Сега снимаш ли, ма? Да. Снимам те, тук оставам, снимам те. Снегва. Его моят сакилиник се носи палатка. Вика, ще делим едно легло пак. Малко мотори. Тигър групата тук, Триумфа, секта. Така още малко мотори. Само приятели събрани. Уникални местенци. Така. Видяхте моторите, идват, тръгват. Много е готино, някой да там гледат за какво става въпрос. Детето от селитъра се прибират от път и са се отбили само да видят. Полянката за палатките, достатъчно голяма, има и игрищи. Музичката ще има и музика на живо, ще снимаме. Масите, кетеринга. Ето ви Чичумитко. Ето Чичумитко е тука. Най-добрия. Така, чудесата тук, чудесата. Най-добрите майстори. Който разбира, тук се спира. Сладоледа е много хубав. Да бе, аз също предпоръчвам. Пробвал съм го вече. Само че защо не знаеш, че може и така да има сладолед? Това ми даде в кутийка. Има... не играйте честно. Добре. Малко пече. Така са най-сериозните. Ура! Не той пише на другото ми не. Ето, ако го видите, се пазете от него, много е опасен. Teddy Johnny Brown scared me. Harry Nody, I don't know. Every day, running through me. Harry
Ето. Човека за Валкирията. Na prawo spira. Na prawo spira. Ето ги, олимпийски се надежда по волен бол.